Здравейте хора! Днес има на план за Зомбис. Нека да започваме и да ви попитам дали ще желаете да снимам на план за Зомбис 2. Ако е така, просто пишете в коментарите. Но да знаете, че ако ще снимам на план за Зомбис 2, да знаете, че съм гола вода. Така че... ако искате да гледате как постоянно умирам, дайте коментарче долу и палче нагоре на клипа. Добре. Разбира се, дайте палец нагоре и ако ви е харесал. Разсягам се. Тогава започвам пълно вече. Джери! Джери! Виж! И добре, вече съм готова. Сега вече мога да редим самфори. Ако се гледали предишният клип, обясних за стратегията. Каква е. Видяла съм я от Съкъклен и от още един човек. Разбира се, трябва да ми дойде точно когато ми трябва. Ти си гадно. И кофесто. И носиш болести. И това не трябваше да го слагам там. Не. Гледай сега. Късмет първа класа. Добре, този път няма да успеем да направим стратегията, която мислех. Може би в следващото ниво. Сега само, че не знам кое ниво играя. Майче е първи сезон 9. Това 9-то ниво. Добре. Стратегията ми беше такава, че да сложа 2 реда от пейшутерите, един от замразяващите, един чомпър и един уолнат. Но не се получи, затова... Да. Това изстрелва по 2 топки. Йода. Това изстрелва като пейшутъра, но струва 200 и изстрелва 2 топки наведнъж. То няма да ми трябва, затова си вземам всичко обичайно. Опа, направихме грешка. Направих една голяма грешка.
За какво бързам да взимам? Ахаха, сетих се за това ниво. Би трябвало сега да играя първо 9-то. Нали... Да, сещате се. И сега ще ми тръгна от двете страни. Не. Да. Давай я тук. Той ще видим нещо, ще го правим. Лолата ми. Айде, мери. Бързо. Давай, пий шутърче, моля те. Убий го. Ужас. Още по-голямат. Остави, той има косачка. Давай, пий шутър. Да. Окей. Добре. Окей. Това беше гадно. По-бързо го убей, бе. Добре, вече съм сигурна, имаме бомба и ще мога да се оправя, но... Айде, гръмна. Имам 3 сънфлауъра. Лоната ми издаде багажа. Какво по-хубаво от това? Айде, още по-добре да бъде да ви се появи един кофак. Трябваше да го сложа на кофта. Колко съм се стрелна. Няма ли по-бързо да ви дава слънце? Много съм тъпа. Още един лон от умира. Това е.
Да. Може ли да стане по-зле, хора? Може ли? А тук може ли да стане по-зле? А там? Не мога да вярвам, че най-лесното ниво ще го загубя. Но той ред дори нямам. Пише 3. По-бързо давайте шанса, моля ви, моля ви. Ще успея да елиминирам всичко. Ма нямам бомба. Вече имам. Давай тука. Давай съм фолърче. Yes! Минах го, хора! С 300 зора! С 400 сили! Минах го! Yes. Здравей! Ние искаме да съберем всичките, за да атакуваме искрено зомбитата. Йоба. Добре. Ето го и любимото ми ниво. Това е най-хубавото ниво в цялата игра. Той сложи един. Е така да отбива номера. Но ма в тази музика вече. Добре, ето и сегашната ни стратегия. Всичките тези пис шутъри после ще ги заменим с това, този дъбъл пис шутър ли беше, какъв беше, не помня. И ще при тях ще сложим едни от тези Ice P, къде ледените пис шутърчета.
Така. Значи това ми е стратегията на мен. Премахвам това растение, защото само ми задръстват мястото, което ми трябва. Добре. Сега да почваме да правим най-добрата стратегия, която ми дойде много. И сега ще видите коя ще е тя. Не също, аз съм да използвам бомбите. Виждате какво се случва, направо ги цепа. Право ги разбивам. Това е моята стратегия. Double P Shooter и Ice P Shooter. Перфектно. Време за подмяна на Walnut. Подмяна. И сме готови. Сега само чакаме чомпарите. Или не. Готова съм, сега оставам всичко е така. Няма да пипам абсолютно нищо в момента. Само ще добавим нови такива. Нови пишутери. Край. И това е Puff Shroom. Short Ranger spotted the enemy. Добре. И добре, това беше от епизода. Само показвам какви са зомбитата.
Добре, няма значение. Ще разберете какво ще стане в следващия епизод. Гледайте го, както и ако ви е харесал този, дайте му едно палче нагоре. Абонирайте се за канала ми, за да гледате още от тези епизоди, или просто влезте в YoGamer.pro.bg, за да видите още от тях, за да видите останалото от тях. Добре. Аз бях YoGamer Pro. Предлагайте долу в коментарите още игри и чао!